Здравейте хора, аз съм Калин и днеска ще играем Clash Royale. Сега първо апгрейдвам нещата. И ще ви покажа модек. Ето това е модек. Мисля, че е добър. Пишете ми коментари дали е добър или ако не е добър, ми кажете какво да сменя. Това не го гледайте. Добре, почваме първата игра. Той ще е само една да е. Така. И да ви покажа моят геймплей. Ще го изчакам. За да му пусна Валкерия. То ползва много тъпи карти. Сега не знам как да го спра. Сега не съм играл срещу такъв опонент. Дед ползва такива карти. Един сноубол. О, чайте, че се разсеях. Малко зле игра. Разсел съм се. Добре, бадеме, че му взема. Даже му щупих колата. Ето сега имам Evolution. Тук ги пускам. И сега тук. Така. Аре бе, върни се бе. Така ти коня. Я запуснем един кон. И една мини пека. Като цяло всичко. И втори арчерки. Да, тя ги гръмнаха. Аз му гръмнах колата. Добре. Това беше моят геймплей. Пишете ми някакви подобрения в коментарите. Чао!